Това е серия Royal Linen, чаршафи на аглика, изработени от 100% памук сатен. Комплектите се предлагат в 3, 4 и 5 части, като комплекта 5 части включва един голям долен чаршаф, 2 броя плик за одеяла и 2 броя калъвки. Комплекта 4 части включва един голям чаршаф, 2 броя калъвки и един брой общ плик за одеяло. И серията комплект 3 части включва един малък чаршаф, един плик и една калъвка. Сега ще покажем различните цветове. Това са различните цветове на серията Royal Linen на аглика, като така изглежда калъвката, така изглежда плика, а чаршафа е в един цвят, което придава стил на спалнята. Това е цвят капучино, това е цвят бяло, цвят петрол, цвят тъмна лила, цвят светла лила, цвят черно, цвят сиво, цвят тъмно синьо, цвят зелено и цвят екрю. Това са различните цветове. Можете да ги разгледате на сайта на hedazone.com.